Дома близнаците, дома 94. Фъки. О, тук има да сме написали пенке по литература Яшки и Кура. Опа, някакво спокойно стенчо. Маленка вдъвка. Тук, о, сега е! Долу с тия космати гълци, бе. Къде е? Някакво му се откъснал дъшаците. Някакво мълчи. Пенки. ВЦФ. Кой пише така? Анчо, четичка секс. Тук пише нещо много. Педала, лаба, за обед пари в батала. Давай, къде си Марина Зилев, педала, лапа, за обед пари в батала. Това ми е любимо. Shot it, Don't drink and drive. Linkin Park, това е най-хубавото. Smoke and Fly. Не се Боб. ЕВП, не се Боб. Кюкич. Смърфи. Там горе пише някъде Snakes. Skype заразени. Топа за какво са е? Стефан, само го докоснаме, никой пипе, бе. Не, бе. Тече водичка. Тук е един човек, върнал е срал така по пътечка и след тук му е много залепнало неше саман. Спри го. Спри го, бе. Напълно. На другата страна. Браво, е. Това обърне назад и цък. Да. Това свещение е кенеф на учителите. Тук съм виждала, има нещо. Тук учителите седят. Тук па с по-голямата дупка пробвай. Виждам с кеф някой учител да излезе.